Аре, отивам си. Да се отиваш ти. Не мога. Аз не мога да пея, когато го снимаш. Остави при мене, не да се отиваш ти. Ко? Не мога да живея и да дишам без теб. Да взимам малка енергия. Ама не да. Еби си майката. Сини нот. Не искам аз сега да те оставя тук. Зорето ще ви се сърди. Не мога да пея, аз съм циганка. Ако не дойдеш, ще си отреля пишката. Ти помниш ли? Ти добре ли си? Оная стака нощ, преди да стана аз за Тебе тебе лош, лош. Целуваше ме сладко ти, и с целувки ме изяди турудум. Обичам те, ти ме разбери, ела пак при мене ти, прегърди ме както преди и ме целуни. Ти не можеш да ме оставиш, върни се миличко. Ела при мене. Kaya gili gila baba, sairo men kelewa, ay sunite gila dewa, o shirine se bashaleo. Kaya gila baba, le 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 le.